Помните ли унищожителните земетресения в Турция и Сирия, костващи десетки хиляди животи? Ами наводненията в района на Царево, които отнесоха коли и каравани направо в морето. Всичко това се случи през 2023, тази година. А сякаш изглежда толкова отдавна. Време е за равносметка. Днес ще ви припомня най-значимите събития, които оформиха 2023 година. Преди да започна, набързо искам да ви попитам. Добра или лоша беше за вас тази година? Напишете ми един бърз коментар. година стартира с един политическо-светски скандал. Книгата на принц Хари. В нея той разкрива някои мръсни практики и тайни на кралското семейство. Ако си спомняте, преди време Хари напусна Великобритания и своите ангажименти като принц, а книгата му беше забавена заради смъртта на баба му, кралица Елизабет II. В началото на февруари природата отново напомни за мощта си с унищожителните земетресения в Турция и Сирия с магнитуд 7,8 по Рихтер. Някои от тях се случиха през нощта, докато хората са в домовете си и спят. Около 70 000 души изгубиха живота си, а през следващите седмици имаше стотици вторични трусове. Същия месец Владимир Путин обяви, че Русия спира участието си в нов старт, или съвместния договор с САЩ, който цели намаляване и ограничаване на ядрените оръжия. Русия спира участието си, но не се отегля напълно. Февруари месец беше доста напрегнат, защото пък ФБР обяви публично, че именно от лаборатория, контролирана от китайското правителство, произхожда COVID-19. В отговор Китай обвини САЩ в политическа манипулация и страстите малко се нажежиха. Белият дом обаче не застана категорично за твърденията на ФБР. Малко по-късно, съвпадение или не, Съединените щати станаха свидетел на фалита на 16-та по големина тяхна банка. Това всъщност е най-големият фалит на банка в Америка от 2008 година насам. Интересното е, че именно в Silicon Valley Bank са ситуирани повечето от новоразвиващите се технологични компании, зависими от Китай. В същото време Международният наказателен съд пусна заповед за арест на Владимир Путин. Обвиненията са насилствено депортиране на деца от завзетите от Русия територии в Украина. През юни пък, ако си спомняте, Вагнер, водената от Пригожин частна армия, се вдигна на кратък бунт срещу Русия и уж тръгна към Москва за преврат. Сигурно никога няма да разберем какво точно се случи и дали не е някакъв стратегически ход, но лидерът на Вагнер, Пригожин, падна с самолета си месец по-късно. В края на годината руският президент посети Обединените арабски емирства и Саудитска Арабия. Там не признават юрисдикцията на Международния съд и не го арестувах. Даже го посрещнаха с почести. 2023 е годината на изкуствения интелект. Станахме свидетели на толкова много разработки, че дори аз, който постоянно чета по темата, се обърках тотално. През март месец OpenAI пуснаха ChatGPT-4, който наистина можеше някои плашещи неща. Google пък наскоро обявиха своя Gemini, който е дори по-умен. Сериозният напредък на тази технология подкани Европа да стане първият континент в света, който ще регулира изкуствения интелект с законодателство. Другите държави обаче нещо така се ослушват. Ако си спомняте, Италия дори забрани използването на ChatGPT заради опасения от това как се съхраняват и използват личните данни. Напрежението първоначално малко се нажежи, но от OpenAI внесоха промени именно в тази секция и ChatGPT стана отново действащ в Италия. Малко по-късно тази година, кръстникът на изкуствения интелект подаде оставката си в Google, за да предупреди за опасностите, които тази технология крие. В Русия, Китай и ред други държави, ChatGPT остава недостъпен. Ето това тук е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала, въвеждайте го преди всяка покупка оттам в браузъра си. ozon.bg/clash или още сега го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина на вас не ми коства нищо, така помагате изключително много, за което ви благодаря. Иначе промокод ZARDAS си остава The Clashers. В миналогодишните факти за 2022, ако си спомняте, ви споменах за доклада за изменението на климата. Тогава той беше направо отчайващ. Но спокойно. Тази година е още по-зле.
замърсяване, глобално затопляне, повишаващ се въглероден отпечатък. Общо заето ние продължаваме прогресивно да унищожаваме единственото място, което имаме за живот. В Ист Палестайн, краче в Охайо, САЩ, се случи наистина плашеща влакова катастрофа и се вдигна много шум заради разпилените навсякъде химикали, които горяха с дни. Винил хлорида отрови водата в целия район, както и въздуха с мощния стълб от черен дим, който виждате до мен, и наложи евакуацията на хиляди. Ракетата Starship на SpaceX, която е най-голямата и най-мощна ракета създавана някога, експлодира 4 минути след изстрелването си. Това обаче не е провал според компанията. Така има данни за подобрения. Starship е с амбицията някога да отведе първите хора до Марс. В края на тази година втората им подобна ракета експлодира 8 минути в полет. През 2023-та не само в Америка, както сме свикнали, но и тук на Балканите имаше масова стрелба в училище, в Белград. Стрелецът, едва 13 годишен, уби 9 души. Още на следващия ден отново в Сърбия имаше друга масова стрелба, този път от 20 годишен младеж. Тези събития накараха сръбските власти да затегнат контрола. Те помолиха всички граждани, които притежават нелегални огнестрелни оръжия, да ги предадат в рамките на една седмица, без да бъдат наказани от закона. Така се напълниха цели складове с оръжия, както виждате на снимките до мен. Корабът Титаник продължава да предизвиква интерес, но и още трагедии. Именно експедицията до потъналия кораб с подводницата Титан се оказа пагубна за 5 човека. Няколко дни търсиха подводния апарат, както и хората в него, но уви, той претърпя имплозия. В края на това видео ще ви излезе картичка е тук някъде с 50 факта за Титаник. Там има повече информация за случая. Граждански войни също белязаха изминалата година. В Судан мащабни боеве избухнаха, след като държавата се опита да премине към демократичен режим на управление. Там са убити повече от 10 000 души, а милиони са разселени. Проблеми има още в Нигер и Габон. Общо взето нещата в Африка не са цветущи. В средата на годината България беше направо разтърсена от невижданото насилие над момиче. Дебора беше нарязана с макетно ножче и подстригана от извърг, след което се наложи да й правят 400 шева. Хиляди българи се обединиха и излязоха на протест, особено след като съда обяви действието за лека телесна повреда. Насилникът беше пуснат, но под натиск правителството взе мерки. Едва сега, през декември, беше внесен обвинителния акт. Честно, няма такава държава. Но поне показахме, че когато се обединим, можем да направим промяна. Състезанието за Луната се нажежава през 2023-та, когато от нас се съобщиха, че през 2025-та отново ще качат хора на нашия естествен спътник след 50 годишно прекъсване. Китай също обявиха много мисии до там горе, като една от тях ще е с хора през 2030-та. Индия пък стана четвъртата държава, която приземи апарат на Луната и също така обяви, че ще качва хора през 2040-та. Явно са открили нещо на Луната, щом всички така изведнъж се юрнаха. BG Alert! Няма как да не помним в края на годината как масово заради човешка грешка се изпратиха съобщения за опасност. Определено стреснаха много хора и както обикновено при нас нещата започват с фалстарт. Природата продължи да напомня за силата си през почти цялата изминала година. Разрушително земетресение с магнитуд 6,9 по Рихтер удари Маракеш в Марокко, убивайки хиляди и нанасяйки огромни щети. Така, отдъхнете си малко, в средата сме. Ако всичко тук ви е интересно, давайте по един палец нагоре и да продължаваме. Майката природа просто не ни дава почивка. В началото на септември средиземноморски циклон уби най-малко 5000 души. Бурята Даниел, или хайде Даниел, както я наричат, засегна Гърция, Турция и България. Спомняте си какво се случи в Царево и района. Беше наистина страховито. Цели каравани и коли бяха направо отнесени в морето. За съжаление имаше и човешки жертви. В Гърция Даниел излезе най-скъпо струващата буря до сега в страната. Впоследствие тя се премести към Либия, където бутна две язовирни стени и така една четвърт от цял град беше напълно разрушен.
Едно от най-запомнящите се събития за 2023-та ще бъде конфликтът между Израел и Хамас, който започна през октомври. Двете страни до момента си разменят заложници и ракети и не се знае кога ще приключи всичко това. През 2023-та ни напуснаха някои знакови личности, които определено оставиха отпечатък след себе си. Сбогувахме се с Тина Търнър, Кен Блок, Лиза Мари Пресли, дъщерята на Елвис Пресли, както и един от главните герои в сериала «Приятели» – Матю Пери. Мир на праха им. Европейската комисия излезе с доклад, който никак не е оптимистичен за грамотността на българските ученици. Според него те са най-слаби по четене, математика и природни науки. В същото време имаме някои феномени в олимпиадите, които трябва да отбележим. Но нещата като цяло не вървят добре. Имам чувството, че хората така позабравиха Нагорни Карабах, който стана ябълката на раздора между Армения и Азербайджан. Районът беше завладян от Азербайджан и масово започна да се обезлюдява. Цели семейства напуснаха домовете си и се преместиха в Армения. През 2023 година, скъпи приятели, Китай беше детронирана като държавата с най-голямо население в света. Индия е вече номер едно по този показател със своите 1 милиард 428 милиона души население, според много източници. Сега, казвам много източници, защото в Индия изчисленията са малко рошави, но като цяло имаме нов първенец. За малко се връщаме към Обединеното кралство, което от средата на тази година вече официално е начало с нов крал. Чарлз III бе коронясан в не толкова пищна церемония. Сериозни пожари не подминаха и 2023-та. Канада видя наистина голям зор тази година, а в Хавай цели квартали бяха заличени. Ето тази къща на вашите екрани оцеля като по чудо сред пепелта. Съседна Гърция също се изправи пред направо исторически пожари, които унищожиха хиляди декари гори и много домове. Учени използваха нов слънчев телескоп за заснемането на уникални снимки на Слънцето, които са доста детайлни. Така във висока резолюция видяхме огромните каньони и дупки, които се образуваха на повърхността на нашата звезда. Смята се, че именно те са причината за мащабни соларни изригвания, които дори предизвикаха червено полярно сияние над България в края на годината. Определено феномен, който не се вижда всеки ден. Ако случайно желаете постоянно да научавате такива факти, то абонирайте се за канала или си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите за България, света и Вселената. В тях има някои доста интересни неща. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви! В световен мащаб се наблюдава огромен ръст в продажбата на електрически автомобили. Колко огромен ли? Ами 49% спрямо 2022. Вече една на всеки 10 продадени коли е електрическа. Това започва да предизвиква някои комични ситуации, като например битки за заряд, тъй като инфраструктурата на зарядните станции изостава. През тази година станахме свидетели на направо историческо изслушване на Конгреса на САЩ по темата извънземни и НЛО. За първи път официални лица от правителството разпитват толкова дълбоко свидетели. В Мексико пък директно показаха тела на извънземни, които да си признаем, изглеждаха малко шано. В началото на годината пък, ако си спомняте, постоянно излизаха новини за свалени, неидентифицирани обекти от военновъздушните сили на САЩ. Около 4 обекта, които никой не знаеше какви са, бяха ударени. Впоследствие обаче се оказаха китайски шпионски балони. Гилдията на сценаристите и писателите в Холивуд се вдигна на втората си най-голяма стачка някога, която продължи близо 150 дни. Те изискаха по-добро заплащане, но и клаузи, които да ги защитават от изкуствения интелект. Българска компания разработва специална пчела-робот, която чрез танц ще насочва пчелите далеч от места, пръскани с пестициди. Гигантът BioNTech пък разработва специална ваксина срещу рак, която спира растежа на туморите. Макар все още да се тества, тя е лъч надежда в науката, защото дава добри резултати за момента. България е европейски шампион в шаха при жените. Това се случва за първи път в историята на шаха за родината ни и нашите момичета дадаха повод за гордост.
През изминалата година компанията Virgin Galactic стартира първия космически кораб за туристи. Все още това удоволствие излиза доста солено, но ако си припомним, преди години беше истински лукс да имаме мобилни телефони, а сега всеки се разхожда с такъв. Нова революционна зала за забавление отвори врати в Лас Вегас. Сферата направо шашна света с невероятни ефекти както отвън, така и отвътре. Откриването й беше през септември с концерт на U2. Google има нов инструмент за прогнозиране на наводнения. Той е вече дори действащ и се тества в САЩ и Канада. Новият модул изпраща сигнали на потребителите в напълно реално време. През 2023-та нападенията от пирати над кораби в открито море се възобновиха. Международното морско бюро отчита сериозно увеличение в активността им. Наскоро, ако си спомняте, пирати атакуваха кораб, в чийто екипаж имаше и българи. Една от най-големите финансови сделки за 2023-та, а и в историята като цяло, е закупуването на Activision Blizzard от Microsoft за 69 милиарда долара. Това ще даде огромна крачка напред за техния Xbox. Sony и PlayStation направо настръхнаха. В края на годината сеизмично активната Исландия беше застрашена, пък и все още е, от мащабно изригване на вулкан. Ако си спомняте, земята по цяло гръче се пропука и от пукнатините излизаше пара. Нещата ту утихват, ту се възобновяват. Общо взето, опасността си остава. Даже докато обработваме това видео, вулканът до Рейкявик изригна. Скъпи приятели, нека да си пожелаем една по-светла и по-мирна 2024-та. Да сме живи и здрави и по-обединени. Когато сме заедно, българският народ е несломим. Един интересен факт. В това видео имаше точно 2023 думи. Ако то ви е харесало, оставете по един палец нагоре в подкрепа, абонирайте за канала от кръгчето с моята снимка ето тук, а пък ако се гледат някои предишни епизоди, като например за Титаник, цъкайте ето тук или тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен и весело посрещане на новата година!